Добро утро! Вторник е 16 декември, аз съм Йорданка Голганова. Здравейте, аз съм Кирил Кирилов. Сутрешното студио на DCTV започва. Сега към темите. Компанията EVN вече няма право да изключва електричеството без предупреждение заради неплатени сметки, както и да събира пари за повторно включване към мрежата. Това поне твърдят от Сдружението за правна помощ на потребители в Пловдив. Защо? Ще ни разкаже адвокат Димитър Деков. Ще си говорим и за едно бягане с празнично настроение. Така поне определят организаторите коледният крос до Асеновата крепост. Тази година ще има старт и за най-малките, за изненадите по-късно в днешното утро. С Николай Марангозов и Здравка Божалова ще говорим. Кметовете на три пловдивски района направиха отчет за свършеното през годината пред жителите на квартала, който управляват, за равносметката през изминалата и очакванията за последната година от мандата на тази местна власт, коментарът на Даниела Добрева в минутите на репортера. А сега да видим какви са акцентите в новините тази сутрин. Започваме с това, че бюджетът на държавата за 2015 ще бъде разгледан на второ четене. Ще бъде обсъждан. Интересно, че 7 българи, които са последователи на движението Фалун Дафа, са били арестувани в Белград. Те са имали намерение да протестират срещу незачитането на човешките права в Китай по време на международната икономическа среща на върха, която всъщност започва днес в сръбската столица. Освен това има и ден на отворените врати в Пловдивския университет, специалностите за философско-историческия факултет, който всъщност става на 10 години. 10 години. Оперни акценти и други след малко в новините. Добро утро с новините на DCTV. Днес е 16 декември. Бюджетът на държавата за 2015 година, както и разчетите за здравеопазване и обществено осигуряване, ще бъдат обсъдени на второ четене от Финансовата комисия в парламента. План сметката предвижда дефицит от 3% и дълг от над 8 милиарда лева. Заложеният икономически растеж е под 1%. Предвиден е ръст на минималната работна заплата на два етапа до достигане на 380 лева. В неделя премиерът Бойко Борисов се договори с синдикатите да няма увеличение на възрастта за пенсиониране. С 4 месеца обаче се повишава изискуемия стаж за пенсия. 7 българи последователи на движението Фалун Дафа са били арестувани в Белград, потвърдиха от Министерството на външните работи. Сънародниците ни имали намерение да протестират срещу незачитането на човешките права в Китай по време на международната икономическа среща на върха, която днес започва в сръбската столица. Те са били задържани в понеделник вечерта. От консулството ни са влезли във връзка с сръбските власти и казусът е в процес на изясняване. Ден на отворените врати за представяне на специалностите си организира днес Философско-историческия факултет на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Информационният ден е под надслов «Предизвикателствата на знанието». В този период кандидат-студентите ще могат да се запознаят с условията за кандидатстване и подготовката, която ще получат като студенти. Денят на отворените врати е част от поредицата събития за честването на 10-годишната годишнината от основаването на Философско-историческия факултет. Пловдивската опера стартира програма с интерактивни музикални занимания за деца по време на спектаклите и концертите за възрастни в Дома на културата. Една от целите на инициативата в стаята на госпожа опера е да улесни родителите, които искат да посетят културно мероприятие, но няма кой да се грижи за техните деца. Друга задача на детските концерти е да възпита любов към музиката от най-малките и постепенно да изгради навици от тях за посещение в оперен театър. Стартът на програмата за деца е днес, успоредно с баладичния концерт на Петър Салчев. Темата на интерактивното занимание е коледни звънчета или госпожа опера представя ударните инструменти. Днес след обед изпращаме в последния му път доктор Гарабет Томасян, първият демократично избран кмет на Пловдив. Той си отиде на 79 години след продължително боледуване. Погребението ще бъде от 14 часа на арменските гробища. Томасян управлява Пловдив от 1991 до 1995 година и бе сред радетелите на Синята идея. Добива национална известност със създаването на първия подводен дом Хеброс. Поклон пред паметта му. Такива са новините в началото на деня. Още акценти от Пловдив и региона ще намерите на информационния сайт dcnews.bg. Утро с DCTV продължава до 10. Останете с нас.
Днес отново на много места в низините и котловините ще има мъгли, на места трайни. Средната и висока облачност временно ще намалее, но по-късно през деня от запад отново ще започне да се увеличава. През нощта срещу сряда в западните райони ще превали дъжд. В източна България ще духа слаб южен вятър. Максимални температури между 5 и 10 градуса. В местата с трайна мъгла по-ниски. За района на Пловдив около 5 градуса. Преди обяд над планините ще е предимно слънчево, но след обяд от запад облачността ще се увеличава. Без валежи ще духа умерен по високите и открити части до силен югозападен вятър. Максимална температура на височина 1200 метра около 9, на 2000 метра около 4 градуса. На Черноморието също ще има мъгли или ниска облачност, но след обяд видимостта ще се подобрява. Средната и висока облачност временно ще намалее. Максималните температури 7 до 9 градуса. Атмосферното налягане ще се понижава и ще се доближи до средното за месеца. Продължаваме с информация за пътната обстановка. Републиканските пътища са проходими при зимни условия. Температурите са в интервал от минус 7 до плюс 5 градуса. Информацията е актуална към 6:30 тази сутрин. Времето на страната е предимно ясно, на отделни места е с разкъсана облачност, а пътните настилки са предимно сухи, тук там е мокри, заскрежени, съответно заледени и обработени опесъчени. Ограничена видимост поради мъгла до 50 метра в областите Видин, Сливен, Пазарджик и Пловдив. В района на Йоаким Груево, Граф Игнатиево, Радко Димитриево, Петрич, Ветрино и Провадие. До 100 метра в областите Кюстендил, Кърджали и Плевен, както и в районите на Нови пазар, Карнобат, Черноочене, Старо Оряхово и Аксаково, и до 150 метра в областите Силистра, Хасково, Ямбол и района на Балчик. Продължава да бъде затворен заради ремонт ЖП Прелеза в Асеновград. Там се ремонтира на настилката. Ремонтът би трябвало да приключи утре до 17 часа. За това време ЖП Прелезът е затворен изцяло за преминаване на хора и автомобили и има въведена организация на пътното движение, обозначена с светлоотразяващи пътни знаци. Забранено е и движението през Котленски проход на тежкотоварни моторни превозни средства над 10 тона. Фиксингът на еврото за 16 декември остава 1.95583 лева. Доларът се разменя за 1.57398 лева. Британската лира се продава за 2.46450 лева. И швейцарският франк се търгува за 1.62837 лева. Кметовете на три пловдивски района направиха отчет за свършеното през годината пред жителите на квартала, както, който управляват. Равносметката за изминалата 2014 и приоритетите за следващата 2015, която би трябвало да се яви последна за настоящия им мандат. Кметът на Южен Валентин Василев, на Тракия Костадин Димитров и на Северен Рарю Ралев коментираха пред своите съграждани. Даниела Добрева с обобщение на кметските отчети. Добро утро! Добро утро! Добро кой какво е свършил? Кой кмет сега най-много е работил? Аз всички са работили, поне така казват. А и се личи от това, което може би всички пловдивчани виждат. Доста ремонт имаше тази година. Доста понаправени улици. Има и за до година обаче. Но нормално и до година трябва да се режат ленти. Особено, че предстоят избори. До година. Като се има и първи предвид... копки да се правят. Има ли? Точно. Ще има ли първи копки? Със сигурност. Като се има предвид, че и тази година изборите, на изборите ще избираме пряко районни кметове, нормално. Искам да кажа обаче, че не са трима районните кметове, които се отчетоха. Четирима са. В събота се отчете и кмета на район Западен, който така също доста сериозна дейност отчете. Общо взето така всички казват, че много работа са свършили, но пък има и какво още да се свърши. Аз предлагам да кажем какво
все пак и да пуснем и те самите да си кажат. Ще ни стигне ли време да се така може би да обобщим, припокриват ли се нещата, които, с които се е наложило да се справят през тази година кметовете. Общо взето, инфраструктурата ли е проблема във всеки един район? Като че ли най-много се хвалиха с инфраструктура, всъщност за всички, като че ли това беше най-голямата гордост, в интерес на истината, като започнем от Ралю Ралев, който първи се отчете, по неговите думи, наистина инфраструктурата е била най-голямото предизвикателство в район Северен и всъщност това, с което той най-много се гордее. В район Северен са направили към 4500 квадратни метра улици, което според мен е много. И са запълнени над 2000 квадратни метра дупки, което пък е долу-горе колкото 2-3 нови улици всъщност в един район. Направени са и доста улици, няма да ги изреждам всичките, обаче някои от най-трагичните, които бяха на времето, с много дупки, бяха улица Петър Шилев, която беше наистина в окаяно състояние, защото ни я показаха и преди и след как е изглеждала. Също има и улици в квартал Захарна фабрика, които са оправени, но пък предстои там да се оправи още една. Кмет даде обещание тържествено, че идващата година ще оправи. От жителите от квартал Захарна фабрика го направиха почетен гражданин на техния квартал, така че... Нормално е да... Имаше стълкновение с БСП, понеже един от активистите на БСП го похвали, после беше смъмрен от организацията. Точно така. Обаче най-интересното, което на мен така ми направи впечатление и на неговия отчет, и на отчетите на останалите кметове, че абсолютно никой от залата, от залите, където имаше хора от района, не каза, че тези хора, в смисъл не стана да задава някакви такива неприятни въпроси. Винаги друг път по време на отчетите е имало опоненти, имало е хора, които искат още да се направи, имало е недоволни. Този път пълно мълчание, гробна тишина и само много цветя след отчета, които хората от районите даваха от благодарност на кметовете. Това може да означава две неща. Може да се намесиш, да. Означава, че те или наистина са си вършили много съвестно работата, или народът вече толкова приспан, че вижда само розовото. Напълно е възможно и второто да е, но аз си направих труда и записах няколко души в район Тракия. Хората бяха много доволни. Един единствен човек каза ми, много е хубаво, всичко е прекрасно, много добре работи господин Димитров, само малко пейки още да сложи и съвсем ще цъфне район Тракия. Между другото, в район Тракия жителите са сложили оценка добър 4,22 на Костадин Димитров. Той е направил заедно с администрацията, разбира се, една анкета, в която един от въпросите е колко ще пишат хората на кмета. По коя система? По шестобалната. Средно-аритметичното е 4,22, което според него е доста добре, защото все пак има и хора, които са сложили двойка, но те са около 5%. Към 8% бяха хората, които са сложили шестица. Така че това е доста по-добре. Това е на мандата поне 4,50, е много добър, нали, да пише. Точно 4,22 още е добър. Там в Тракия той се похвали най-вече с новия микрорайон А11. Обаче аз предлагам за това да чуем от отчетите на кметовете и само да кажа, че в Южен също са имали доста предизвикателства с инфраструктурата. Така голямото предизвикателство според кмета Валентин Василев е улица Бъкстон, защото там е имало доста сериозни проблеми, нямало е основа и се е наложило да бъде положена нова основа под асфалта, така че това им е бил най-големия проблем. Разбира се, ако питате мен... Те могат да се похвалят с доста големи инфраструктурни проекти. Точно така, имаха си доста сериозен проблем около ремонта на булевард Македония, но пък той вече е готов и хората могат да се движат съвсем спокойно по него, няма павета. Това като първи думи за отчетите на кметовете, аз предлагам да видим какво отчитате. Нека да ги видим.
2014-та вече парковата е наистина място, където много пловдивчани намират за място, където могат да прекарат своето свободно време. Това е домичката парковата, положихме доста усилия до година за неговото довършване, различен с пресфалтирането близо 4000 квадратни метра, с поставянето на ново осветление, с поставянето на детска площадка, два фитнеса, зона за отдих с барбекюта, волейболни игрища, площадка за разходка на домашни любимци и много други малки подобрения. Правим така, че парка да е привлекателно място, с помощта на градини и паркове, окастрени съответно на излишната растителност, придобиването на един наистина различен вид в самия парк и инициативите, които направихме в парка, наистина показват, че той става все по-приятно място, където ще насочим нашите усилия до година и тази положиха много. А11 е другата темичка в нашата програма и съответно в нашия отчет, където нещата наистина са доведени до по-финализиран етап. Именно с пресфалтирането 5000 квадратни метра, с направата на тротуари близо до живущите, с анкетите, които правихме с тях, как трябва да изглежда предблоковото пространство и с детската площадка, която довършваме, залесяването в района. За мен най-важно това са инфраструктурните проекти. Миналата година новоасфалтирани, преасфалтирани улици 4500 квадратни метра, което е безспорен успех за района. Около над 2000 квадратни метра тротуари. При устройството на пералното помещение в CDG Дъга, където открихме нова група, всички бяхте на открито, една прекрасна нова група, ново помещение, 3 фитнеса на открито и 3 детски площадки на открито. В най-общи линии това са нещата, които сме свършили, с които се гордеем и които ще останат след нас. За пръв път през изминалата година успяхме да реализираме самостоятелно инвестиционна програма за повече от 750 000 лева, която инвестиционна програма в сравнена с годините назад е 2-3 пъти по-сериозна. Успяхме да получим и подкрепата на община Пловдив в лицето на кмета на град Пловдив инженер Иван Тотев, който реализира и реши най-големите проблеми в нашия район. Това са реконструкцията по буливард Македония, реконструкциите в буливард в Саров, реконструкцията на Димитър Талев. Какви приоритети най-общо начертават кметовете за следващата година? Казахме последна, поне преди изборите. Оттам насетне ще видим. Отново си мечтаят за управене на инфраструктура. В Тракия, например, започват нов район, микрорайон. А9 ще ремонтират, там ще се оправят и детски площадки. Между другото, в Тракия, това, което на мен ми направи впечатление, е, че кметът така много последователно работи върху парк Лаута, който стана много, много добър. Да, и тази, той неведнъж ще коментира. И ще продължава. Една от неговите гордости. Така и едно от нещата, които си мечтая да направи там е голяма сцена, където да се изявяват около барбекютата, където да се изявяват деца, състави и така нататък, което ще е много хубаво. Има пространство там, където може да се направи. Сега в момента е такава мобилна, подвижна сцена, може да се изгради. Има възможност да се сложат столове и случват се там събития от време на време. Той явно иска да го още повече да го облагороди. Така е и наистина има какво да прави човека. Той ще го облагородява с средства от гаражните клетки. Казва, че има около 250 хиляди, очаква още 200 хиляди от общината. В Южен също предстоят ремонти, но там основно инфраструктура, също така тротуари, ще работят още в квартала. В Северен, казах, че са обещали една улица, улица Стара планина в Захарна фабрика трябва да се направи, но също така там ще има още преасфалтиране, ще има още пълнене на дупки, защото хората според Ралю Ралев трябва да има къде да се движат. И както и много тротуари, между другото, това, което ми направи впечатление, Ралю Ралев, докато говореше по време на отчета, каза, бе, хората най-много се радват на тротуарите, даже повече отколкото на асфалтираните улици. В интерес на истината, за това най-много ме поздравяват. Явно наистина пешеходците са доволни от това, което той прави. Аз съм направила едно кратко видео и с това, което си пожелават районните кметове да свършат през следващата година, така че можем да го видим. Да го видим.
Следващата година ще работим в А9, микрорайона, който е близо до поликлиниката и до търговските центрове в центъра на района. Там ще положим усилия за това да има по-добра инфраструктура, съответно отново ще работим и с този начин на изграждане на тротуарите с бетон, ще подобрим инфраструктурата, уличната настилка и изградената вече детска площадка в Икорона допринася за това, което сме започнали. Има много завършене, района е голям, във времето назад не му е обръщано достатъчно внимание. Знаете, това е най-големия по територия район, съответно е и най-тежък, защото тук е промишлената зона. Аз винаги съм го казал и нямам се уморя да го повтарям. Едно е да правим вътрешно квартална уличка, друго е да правиш улици в индустриални зони. В този ред на мисли, Рогошко шосе, Брезовско шосе, локалното шосе на булевард България. Искрено съжалявам, че така и не се разви проекта Голямо Конарско шосе, но нека гражданите да знаят, че той е неизбежен. Така както казах преди година и нещо, че е неизбежно да се случи булевард Северен, и който до година съм сигурен, че ще започне, така е неизбежно да се случи проекта и Голямо Конарско шосе. Основно инвестиционната програма да бъде свързана с изграждането на нови тротуари. Нещо, което през тази година, в интерес на истината, не беше от най-големите ни приоритети, но тук ще използвам случая чрез вас да призова гражданите за по-сериозна гражданска отговорност и да не позволяват там, където има изградени основно нови тротуари, да се паркира, да проявяват нетърпимост, да подават сигнали на телефон 112, за да може нарушителите да се отучат от този лош навик. Продължаваме с регионалните издания. Първо твой ден преди Марица, регионалното издание за Пловдив, Пазарджик и Смолен, трути 24 часа, 4 заглавия общо, набързо ще ги прегледаме. Пловдив чака 100 декара от Министерството на отбраната в главно поле за небостъргачи. Това е така най-голямата статия. Пловдивската община подновява преговорите с Военно министерство да й прехвърли безвъзмездно 100 декара в квартал Гладно поле. Там е предвиден втори административен център с високо застрояване. В общия устройствен план на града са включени 30-етажни билдинги с височина до 100 метра. Тази чуждица билдинги никак не я харесвам, но колегите се употребили. Още тази седмица отиваме с областния управител Розалин Петков на среща с военния министър Николай Ненчев, обяви кметът Тотев. Става въпрос за три терена един до друг. Най-големият е на улица Радко Димитриев. Инвеститор вдига 17-етажна сграда още до година. Всъщност е под заглавието на тази статия. Тотев е оговорил в Брюксел 1,5 млн. евро. Тридневни срещи на високо ниво в Брюксел е провел кметът Иван Тотев във връзка с утвърждаването на Пловдив за Европейска столица на културата през 2019-та. Плътно с него е бил и евродепутатът Андрей Ковачев. Първата среща е била с заместник генералния директор по образование и култура в Еврокомисията Йенс Кристенсен. Това е дирекцията, която дава окончателно становище за отпускането на 1,5 млн. евро награда за одобрения град. Варицела натръшка 144 деца. На възраст от 4 до 9 години в Пловдивския регион са пипнали варицела. Това съобщават от регионалната здравна инспекция. Болните са поставени под карантина за 21 дни. През това време в детските градини няма да бъдат приемани нови деца, които не са изкарали шарка. И четвъртото последно заглавие е нещо, което ние съобщихме и в новините, че се прощаваме днес с първият демократично избран кмет на Пловдив, доктор Гарабет Томасян. Сега към вестник Марица, фамилията на цар Киро преметна баш майстора си. Плочкаджията къртил като роб пакистанският оникс от замъка в Катуница, за да облицова пък хотела до понеделник пазара. Семейството на Кирил Рашков преметна личният си плочкаджия. Петър Нарлийски се тръгнал вчера със скандал, след като съпругата на Кирил Рашков, царица Костадинка, отказала да му плати 500 лева за ремонт на банята в тяхното жилище. Дори напрежението е ескалирало до там, че майсторът грабнал чук и попитал Костадинка колко стъкла да щупи в къщата и за общият дълг на фамилията от 2700 лева, защото се оказва, че не е само този ремонт, но семейство Рашкови дължали и сума пари за други ремонти по своя дом.
Уникална присъда постановиха пък магистратите от районният съд в Асеновград. Трима мъже, задържани под стража, получиха ултиматум за 15 минути да изпратят пощенски записи на пострадалите и да възстановят щетите от набезите си. Всъщност, оказва се, че в продължение на 4 дни през юни тази година, тази група е вилняла в базите на две фирми в село Дълбок извор. Повече по тази тема от първа страница на вестник Марица. И само кратък обзор на втора и трета страница. Еколог номер едно в общината оглави регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите в Пловдив. Рокада и в общинския детски комплекс. Таня Карайванова заема мястото на Атанас Кортенков. Съседи пък се топят за гаражи без стикер. Четем на трета страница на вестник Марица. С вестник 24 часа само няколко акцента от първа страница, за да приключим с него. България има нужда от подкрепа, Германия ще я даде. Всъщност това е акцента на първа и на втора и на трета страница. Посещението на Борисов в Берлин. Виждаме го в топли взаимоотношения с Ангела Меркел, която го посрещна в целувка пред канцлерството на немската столица. Двамата лидери се разговаряли на четири очи вчера. Разбира се, на четвърта страница пък е темата за издирването на Петко Сертов. Камера на пътната агенция след Петрич може и да е уловила изчезналия. Над 2 часа шефове на МВР при Цацаров заради Сертов обсъждали са и разследването за блъснатия съдия Панов. Лекари подпомагат децата на Прегазена. Всъщност става въпрос за медиците от МБАЛ Свети Пантелеймон, които подеха благотворителна инициатива за Коледа в помощ на 48-годишният Иван Стефанов и неговите три деца. Мъжът, който познаваме от медиите, мъжът, чиято съпруга беше прегазена от автомобил, тя беше няколко месеца в будна кома, след което почина. След удара така изпадна в кома, мъжът остана всъщност сам да гледа трите си дечица. По две кебапчета пък за бедните, по две кебапчета, салата от домати и краставици и една четвъртинка хляб получиха вчера 200 социално слаби граждани в стола на гимназия Паисий Хилендарски. Не помня кога за последно съм яла кебапче, рече прегърбена жена, облечена с износена жилетка. Всъщност знаем в район Централен. Вчера бяха открити две социални трапезарии, които ще подпомагат бедни хора и ще им осигуряват топъл обяд. Стандарт и преса. Берлин прие Борисов с военни почести. Това е водещото заглавие на преса тази сутрин. Аз се зачетох тук в средата на Стандарт, но след малко там. При това нека да кажем някои заглавия от първа и втора страница. Разбира се, темата за срещата между Борисов и Меркел е намерила място на първа, втора и трета страница. Чакаме решение за Шенген през март. Решението за това дали страната ни ще стане част от Шенген ще стане ясно през март. Надявам се, че март 2015 ще се вдигнат морските и въздушни граници на България за Шенген, коментира премиерът след срещата си с Ангела Меркел. В средата на вестника, на страница 20 и 21, феноменът Бай Иван от Димчево се кълне, че под България ври от нефт и газ. Тато бил дал зелена светлина за проучванията му, но след 89-та година го обявили за луд. На България ни трябва нито Южен поток, Южен коридор и така нататък. В недрата на земята ни в Черно море има огромни залежи на нефт и газ. Това твърди феноменът Байван Милев, който живее в бургаското село Димчево. Той е на 84 години, но все още работи. А сега се сетих кой е този човек. Аз бях чел в интернет за него. Той се занимава активно с радиестезия и няма ден, в
който да не го повикат за помощ. Търсят го отново в региона на Странджа, където, както знаем всички, има доста малко вода и той я е откривал. Съжаление обаче, с година се отлага търсенето на газ в Черно море. Така ли пише в преса? Надеждите за скорошно откриване на природен газ в Черноморският шелф край Варна бяха попарени вчера. Първият от двата планирани сондажа в блок Ханаспарух ще бъде отложен поне с около година. Дупченето ще стане вероятно в средата на 2016-та вместо лятото на следващата година. София приела пък най-много бежанци у нас. Нова миграционна структура ще заработи към МВР. Четем още от страниците на вестник Преса. Ана Баракова казва: от България без цензура ме тормозят. Още няколко акцента с така политически привкус. Аз ще кажа един-два акцента от последна страница на Стандарт. Миро и Невена, които взривиха виртуалното пространство с коледното си парче "Всичко, което искам", подариха инструментална и кариоке версия на песента за всички, които обичат като нас снега и рождествените шлагери, да си припявате в предстоящите дни. Остава малко до Рождество Христово, сподели Миро в официалната си Facebook страница. А друга така добра новина за почитателите на поп-рока. Роксет идват у нас за втори път до година. Шведският дует ще излезе пред почитателите си на 17 юни в Арена Армеец. Мари и Пер са на световна обиколка в момента по случай това, че от 30 години са на музикалната сцена. И ще, за първи път ли идват? Не за знам. Втори. За втори. Така приключваме прегледа на печата и продължаваме с анкетата. Наближава Коледа, времето, за което казваме, че мечтите се сбъдват и хората сякаш стават по-добри и търсят начин да си помагат един на друг. От години в страната ни се наложи, може би, най-лесният и безболезнен начин за благотворителност, а именно, че чрез изпращането на SMS-и. Участвате ли в подобни благотворителни инициативи, изпращане на съобщения по мобилния телефон за подпомагане на пострадали, на болни деца или пък за закупуване на някаква медицинска апаратура? Само по празниците ли ставаме по-добри или българинът е състрадателен и готов да помага? Каква кауза вас би ви развълнувала най-много? Вижте вашите мнения в следващата анкета. Участвате ли в благотворителни SMS кампании за подпомагане на пострадали? Участвали сме. Всяка година пускаме SMS за благотворителност, за купуване на медицинските, тези, които за децата, да, апаратури. Пускам всяка година, но не мога системно с тия пенсии. Пускал съм, участвал съм, нямам спомени. По-добре така, отколкото някой да тръгне тук по центъра. Ето едно белече, ето едно лище, за еди кой си да събираме пари. Някой път пускаме, някой път не сме много така очаровани. Дали са наистина вярно това, което ни го казват. Не е проблем, който е да отна да пусти един SMS. Един-два пъти съм пускала SMS за българската Коледа само. Пред вас българинът състрадателен ли е? Да, да, да. Особено когато дойде Коледа, тогава всички са състрадателни. Определено да. И колкото е по-беден, толкова е по-състрадателен. Да, да. Да. Много. И то обикновения българин. Не големите, а обикновените хора, те са най-състрадателни. Тези, които нямат. За 6-7-8 години българина малко са попромени. Не е то корабосърдечен българин, както беше преди. Мисля, че да. Да, състрадателен е. Стига да има възможност, състрадателен е. По празник всеки си каже така сега един SMS за 1 лев, за 2 лева. Не е проблем и продължаваш напред, защото всеки вика Коледата е една в годината, Нова година е един път в годината. Има хора сега действително много трудно положение. Реките им отнесаха къщите. Отнесаха им колите. Вас каква кауза би ви развълнувала най-много, за да помогнете? Най-много ме вълнуват хората, които имат здравни проблеми и държавата не взема никакво отношение към техните проблеми.
А това са решими проблеми. Дечица в неравностойно положение. Дечицата са най-зле. Непрекъснато слушаме по телевизия, информация получаваме и за онкоболните, за ето пак говориха, че няма лекарства, че няма това. На мен това ми е най-болезненото. Всичко свързано с децата. С децата най-вече. За болни деца най-вече. Ставаме ли по-добри по Коледа и по големи? Малко лицемерно взеха да ставаме лицемери, защото не трябва да е само по Коледа. Трябва системно да бъде това. Системно трябва човек да помага, стига да има възможност. По принцип, по всяко време мисля, че трябва да бъде. И по Коледа, и когато има нужда. Понякога и по средата на годината винаги. Трябва не само по време на празниците да сме добри, трябва винаги да бъдем добри, но може би празниците отключват някакво такова по-особено чувство и за това. Тази седмица всеки ден по това време ви питаме кое е това място. Места, които са свързани с някакви проблеми, които вие сте открили и сте ни сигнализирали по телефона или пък ние самите, нашия екип на телевизията ги открил. Отиваме там и ги заснемаме. И след време разбираме, че някои вече са поправени. Така е, да. Не знаем дали заради нашето включване или просто е било заложено в плана на района. За жалост не липсват, никак не липсват проблемни места все още. Не само в Пловдив, изобщо в цялата страна, но както и да е. Идеята е вие пък да се обаждате, да ни сигнализирате, съответно да имаме обратната връзка за това какво се случва, а пък вие получавате награда от нас. Тя е от сладкарница Малката Ида, а телефона, на който ви очакваме, е 260-485. Вижте сега къде се намираме. Уважаеми зрители, ето че отново сме в рубриката «Познай кое е това място». Веднага ви казваме, че се намираме в центъра, в близост до едно от тепетата на Пловдив. Какъв е проблемът тук, сега ще ви каже Дани. Стара порутена сграда с рушащи се прозорци и падащи кирамиди. Опасна не само за минаващите от тук хора, но и за спрените наблизо автомобили. Продължаваме с игрите. Време е да чуете новите ни два въпроса. Ще играем с издателска къща Хермес днес, както и с студио Кадифе. Но да започваме с Хермес. Книгата, която ви подаряваме, е на... Опра Уинфри. Опра Уинфри. Какво знам със сигурност. Така се казва тази книга. И е от издателска къща Хермес, от поредица, която сме представили друг път, книги на Хорхе Букай и на неговия син Демиан Букай. Ще кажеш ли въпросът ти? Въпросът е свързан с самата авторка. Опра Уинфри е американска телевизионна водеща, знаете. Тя е първата жена в света, която натрупва богатство, измерващо се с милиарди. Само това, че се занимава с тази професия и с литературна критика. Всъщност, тя се занимава и с още нещо. Това ви питаме, какво е то? Била и ви даваме три възможности. Стюардеса, актриса или пък е работила няколко години като строителен предприемач.
0700-199-33 или пък имейл адресът на предаването utro@dctv.bg са на ваше разположение. Фейсбук страницата също е активна. Още една игра казахме с студио Кадифе. Да, там ви питаме какво е педикюр. Дайте отговори. Козметична... Това аз не знам. Това е много сложно за мен. Козметична грижа за краката, грижа насочена основно върху ходилата или възпаление на кожата. Това са трите възможности, които между които имате да избирате, а подаръкът тази седмица е спа педикюр. Всъщност побързайте, защото остават този и само още един ваучер. Така че възползвайте се, един чудесен подарък за коледно-новогодишните празници. Сега продължаваме. Да. Да кажем, че играхме с Верди, играхме с салон за красота Сузи, остава с кукления театър. Въпросът ще ви бъде зададен утре. Едно отново постно предложение, още малко остава до Коледа. Можем да си отправяме такива. Пикантен смилянски боб или пикантен смилянски фасул, което си изберете. 90 минути са необходими за приготвянето му, а продуктите за 6 порции ще ви каже Дани. Изключително полезен е всъщност фасула, особено по дните в постните дни, така че възползвайте се. Не само вкусно, но и полезно ястие. Стар кромит лук, сушен джоджен, какво е фасул без джоджен, разбира се, целина, сол, един домат, един брой люти чушлета, брашно ни е необходимо, олио, червен пипер, моркови, около 400 грама смилянски фасул. Как да приготвим тази гозба? Трябва да се накисне боба, знаете, да преседи най-добре една нощ. Другия вариант е да му изхвърлите първата вода, като го кипнете в малко вода. След това я сменете с нова, този път догоре, а може и двете неща да направите. Най-добре. Но най-добре е да се, със сигурност да се престои във водата. След когато оставите боба да заври хубаво, всички зърна трябва да са на дъното. Добавяме ситно нарязания лук, морковите, както и лютата чушка. Доматите се слагат малко по-късно. Подправяме с сол, с джоджен, по възможност градински и най-добре да е изсушен. Целина и каквито подправки всъщност обичате, разбърквайте честичко, за да се сварят равномерно всички зърна. След като се освободи котлона, той не трябва да се изключва. В тиган може да загреете малко олио, да прибавите една-две лъжици брашно, в зависимост от това колко гъст искате да стане фасула, както и червен пипер. Всичко се разбърква хубаво с дървена лъжица, за да не се образуват топчета. Прибавя се запръшката към бобената чорба. Пак хубаво се разбърква и се оставя да покъкри още 10 минути. Добър апетит! Не е задължително да запършвате, ако искате наистина да е здравословно, може да не го запържвате. Максимално здравословно ястието. А когато фасула стане горещо около 40-45 градуса, да сипете зехтин или олио. Така е най-здравословно. Така е най-здравословно. Всъщност, аз мога да споделя, че смилянския фасул, като че ли най-го предпочитам на салата. Да, също. Също го предпочитам най-много на салата, но това пак става вкусно. Със сигурност. Така, продължаваме с новините след малко. Компанията EVN вече няма право да изключва електричеството без предупреждение заради неплатени сметки. Това поне твърдят от Сдружението за правна помощ на потребителите в Пловдив. Изводите са вследствие на последното произнасяне на апелативния съд и оспорване на някои клаузи от общите условия на дружеството. Адвокат Димитър Деков, председател на Сдружението за правна помощ на потребителите в Пловдив е при нас. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Здравейте! Да се припомня в началото как и защо заведохте дело срещу EVN и кои по-точно точки от общите условия бяха оспорвани от вас. Началото беше в пролетта на 2013 година, следствие на тези бурни
протести, които имаше тогава, сдружението прецели, че това е начинът, по който може да изрази отношението си към целият обществен процес, който се случваше. И в крайна сметка поехме инициатива, видяхме проблемите в общите условия. Действително това не бяха най-наболелите проблеми, но това са едни действително сериозни проблеми, които рефлектират върху много хора. Аз се учудих в последствие колко много хора фактически търпят последиците на тези неравноправни клаузи. Затова в пролетта на 2013 започнахме дело пред Окръжен съд Пловдив, който към настоящия момент вече сме на етапа решение на апелативен съд. Това решение не е окончателно, то подлежи на обжалване пред Върховния касационен съд, но особеността на това решение е, че то подлежи на изпълнение. То е осъдително по своя характер, нали, навлизаме тук в самите термини, но то подлежи на изпълнение и страните, тъй като решението касае всички потребители на електрическа енергия и ответното дружество. Това са страните, които касае решението. Всички са длъжни на този етап да изпълняват решението на Пловдивския апелативен съд в осъдителната му част. А каква е тя? Значи, каква е разликата между преди 8 декември, когато излезе решението, и след 8 декември? Разликата е в това, че след 8 декември ние вече имаме осъдителна част на решението, която казва ИВН, че трябва да преустанови прилагането на обявените за неравноправни клаузи. Това означава, че от 8 декември нататък ИВН няма право повече да прилага клаузите от общи условия, които касаят, които предвиждат, че спирането на тока става без предизвестие. Клаузите от общите условия, които предвиждат, че възстановяването на тока става след заплащане на разходите, на евентуалните някакви разходи на дружество. Такса включване, да, така наречената. Клаузата, която предвижда, че ИВН може по всяко време, без каквито и да при неплащане на 10, в 10-дневен период след фактурата, да изключва електрозахранването на хората. Всички тези клаузи вече не могат да се прилагат. Не би трябвало, но ако се приложат, какво трябва да се случи? Ако тези клаузи, въпреки решението, се прилагат, това означава, че електроснабдителното дружество няма да изпълни съдебното решение. Сдружението за правна помощ на потребителите е направило постъпки за снабдяване с изпълнителен лист в тая част на решението, така че ние ще се постараем да изпълним решението. Много ни се иска това да стане смисъл доброволно, защото всички сме длъжни да спазваме решенията на съда. Дори да не сме съгласни с тях, в крайна сметка решенията на съда слагат край на спора между страните. Въпреки че това не е окончателно решение, то пак на този напреднал етап, в който се намира, подлежи на изпълнение и трябва да се изпълнява. Много се надяваме, тъй като това е много сериозно дружество. Аз съм убеден, че то спазва законите и спазва съдебните решения. Аз съм убеден, че най-доброто е от ИВН електроснабдяване да изпълнят съдебното решение такова, каквото е в момент. Те обаче казват, че това изказване на сдружението е манипулативно и непрофесионално. Със сигурност ще обжалват решението на апелативният съд, да? Ами, те могат да изказват, че е непрофесионално, трябва да го изпълнат. Ние слушахме как ние не сме били професионални, ние сме били манипулативни в момента, в който заведахме иска. Слушахме после как решението на Окръжния съд Пловдив било толкова порочно в същността си. Виждате ли, съдията бил, понеже бил потребител на електрическа енергия, затова бил заинтересован от едно такова решение в полза на потребителите. Такива аргументи, нали, се изтъкват. Така че аз не приемам аргумента за това, че ние сме недобросъвестни и недобросъвестно поднасям информацията на хората. В крайна сметка ние сме юристи и заставаме с лицето си за това, което казваме. И считам, че най-доброто, което могат те да направят, е в момента да изпълнят решението. Още повече, че момент е съвпада с коледните, новогодишните празници. Значи това е един момент, в който те трябва да забравят, да
премахнат това противопоставяне, което имат, нали, просто на инат. Е така, няма да изпълним, защото сме големи, няма да изпълним, защото можем да си позволим, няма да изпълним, просто да го забравят. Има празници, нека да дадат възможност на хората да си посрещнат празниците. В приемната на сдружението ни идват изключително много хора, които от много месеци нямат ток и токът им е спрян по силата на тези неравноправни общи условия. Аз мога да, нали, стигна по-далече в призива, който ще отправя към ИВН. Ми нека да пусна тока, защото той се оказва, че ще е спрян. Ако това решение се потвърди, ще се окаже, че тока на хората е спиран неправомерно. Сега, освен че те от тук нататък нямат право да спират тока от 8 декември, при условията, които са спирани до този момент, излиза, че ако решението се потвърди, че до сега спиранията ще бъдат под въпрос. И аз затова вместо да продължаваме да си поставяме тези въпроси и да си прехвърляме топката в полето на другите, нека по празниците просто да пуснат електричеството на хората, на които неправилно са го спряли, защото съда каза точно, че неправилно е спрян тока на тези хора, и да оставят хората да си посрещнат правите, да им дадат възможност да глътнат малко въздух. Добре, аз все пак искам да попитам чисто процедурно какво би трябвало да се случи, ако те не изпълнят това решение, санкция ли парична или някаква друга осъдителна процедура, не знам. Значи аз ви казах... Да бъдем максимално полезни за хората и включително и за нас. Ние сме потребители на електроенергия, спират ни тока, не сме си платили или сме закъснели, така. Отиваме в ИВН и казваме, моля ви, пуснете ни го, защо ни го спряхте? Те ни казват, трябва да си платите. Значи в никакъв случай аз не искам да кажа, че ние призоваваме да не се плаща тока. Напротив, хората трябва да си плащат сметките за ток. Просто решението коментира условията, при които се изключват електрозахранването. Че тези условия, до които до този момент ставаше изключването, са неравноправни за потребителите. Сега, от тук нататък каква е процедурата? Ако ИВН и явно ИВН, нали, смятат да не спазва решението, сдружението ще заведе изпълнително дело. Аз призовавам, защото всяко спиране на тока от тук нататък ще бъде нарушаване на съдебното решение и по изпълнителното дело ще бъде основание за санкция към ИВН, глоба да го наречем от съдебния изпълнител, а пък за лицата, на които им е спрян тока при тези условия, ще бъде основание за търсене на обезщетение. Така че нека хората първо да информират сдружението, защото фактически ние ще водим изпълнителното дело, да информира сдруженията за случаите, които им е спрян тока, а вече за обезщетенията нека да бъдат активни и да си отстояват правата пред съда, няма пред кой друг, нали, който очевидно, че съда е способен да защити правата на потребителя. Това доказа с тези решения на Окръжен съд Пловдив и Апелативен съд Пловдив. Значи съда е способен да приложи правото на Европейския съюз, да приложи една наистина модерно законодателство срещу най-големия, аз няма да сбъркам го кажа, че е най-големия монопол в страната, въобще е възможно. А до тогава гражданина без ток ли ще стои, ако откаже да си плати сумата, санкцията или там каквото е по разпоредби, по тези общи условия? Ами, знаете ли, значи има правото е процедура, нали, има правно положение, има фактическо положение. Фактическото положение е ясно. В ИВН са ключовите за таблото, в ИВН са за електрическото табло става въпрос, да. В ИВН са хората, които могат да отидат и да изключат фактически. Сега, тези фактически действия ще представляват правонарушение от 8 декември нататък, защото ще представляват неизпълнение на съдебно решение. На осъдително съдебно решение на въззивна инстанция. Разбира се, ние не можем да спрем ИВН да прави правонарушения. Това, което можем да правим като сдружение, е да вървим по процедурата. Процедурата е изпълнително дело и съответно мерките, които се предвиждат в законодателството по изпълнителното дело. Разбира се, за да бъдем максимално ефективни и хората трябва да окажат съответно активност трябва да имат. Колко подобни дела имате до момента? Има ли такива? Знаете ли, омбудсмана на Пловдив
лека му пръст. Изпрати в сдружението случай, при който семейство с дете, с малко дете, е оставено без ток в продължение на, на месеци. Абсолютно парадоксален случай. Нали? Това дете расте в среда, която не е полезна за неговото здраве, не е полезна за неговото развитие, пълноценно развитие като човек, защото тук вече опираме до там, опираме до... Като нямате ток в продължение на много месеци, вие фактически сте социално изключен. Как могат да ни дърпнат чалтера? Те ни дърпат чалтера само на крушката, те ви дърпат чалтера на човека. Вчера, примерно, дойде една клиентка в сдружението, която има същия проблем. Имаме... Не са малко случаи. Аз съм чуден колко много случаи има, в които хората са оставяни продължително време без ток. Продължително имам предвид месеци, не един, два, три, пет дена, нали, докато се включи отново, а месеци. И този проблем е сериозен. Трябва от дружеството да му обърнат внимание, защото в крайна сметка той е социален. А на какви хора? Какви са хората потерпевши? Това така с общото название бедни хора ли? Ами това, което моето така учудване беше, че тези хора съвсем не изглеждаха, че принадлежат на, дали, не са някакви проси. Да, не тия социално слаби. Не са, нямат вид на социално слаби, имат съвсем нормален вид, но просто не могат да си платят сметка. Примерно дошла им сметка вчера, дали, случай беше такъв, дошла им, не са засекли електромера примерно 3 месеца. След 3 месеца идват, засичат електромера, 3 сметки по 100 лева, 300 лева, невъзможност семейството да плати. Започнали са съдебна процедура, нали, веднага са започнали съдебна процедура, от 300 лева става на 1000 лева, още по-голяма невъзможност на семейството да плати. Така че, може би, трябва да се измисли от страна на дружеството подход към тези социално уязвими хора, който подход в крайна сметка да не води до такова грубо вмешателство в личния живот. В крайна сметка, примерно, един оператор като ВИК може да покаже каква е практиката, да има разсрочено плащане, освен това, като не си си платил сметката, не ти спират водата. За разсроченото плащане, трябва да ви кажа, практиката на EVN е много такава рестриктивна. Много хора идват при нас и казват, получихме много голяма сметка, поискахме разсрочено плащане, отказаха ни. Така че, може би това трябва да се... Насам трябва да бъдат насочени усилията, за да може, когато така човек бъде в така по-деликатно икономическо положение, нали, когато не може да не разполага с средства, ако бъде притиснат с голяма сметка, може би трябва да се прояви разбиране, да се разсрочи това вземе. Дори да са лихви, нали, не е въпроса в лихвата, въпросът е във възможността да се посрещнат плащанията, защото... Ама, както казвам, давам примера за ВИК, има много други институции, които го правят. Тая практика би трябвало да бъде заложена и в енергийния монополист. И данъчните също позволяват разсрочено плащане. Има процедура в общите условия за разсрочване, просто тя не се прилага така лесно, не се стига лесно до нейното прилагане. От EVN не разсрочват лесно, поне това, което е моите наблюдения на сдружението, което идват хората и в приемата на сдружението и споделят с нас. А във връзка с топлофикационните проблеми, знаем, че вие бяхте изпратили писмо до Европейската комисия за такса сградна инсталация в началото на миналия месец, ако не се лъжа. Има ли отговор от там? Нямаме отговор към настоящия момент. Очакваме такъв, разбира се. Там нещата като че ли така застинаха, така спря да се обсъждат тези неща. Но промяна в положението няма. Тоест това така голямо противоречие, както някои намериха в законодателството ни, продължава да съществува. Фактически противоречие няма. Потребителите наистина имат право да не плащат непоискани доставки. Сега, ако някой иска да каже, че аз като съм си свалил радиатора, радиаторите, примерно, откачил съм ги, нямам радиатори вкъщи, не ползвам и топла вода, нали? Желая да ползвам услугите на топлофикация, значи тази логика аз не мога да я приема и не вярвам някой здравомислив човек да може да се върже на това нещо.
Очевидно е, че много хора не желаят да ползват и трябва да се намери някакво решение и да се съобрази действието на вече действащото право. Хубаво е да се вземе това решение, най-бързо би станало, ако това решение просто се прокара в страна на контролните органи. Това би станало най-бързо, защото виждате, примерно, ако се тръгне през съдебна процедура, значи ние от, да кажем, началото на 2013, сега сме края на 2014, да кажем, две пълни години още не сме приключили през съда, когато се минава, не сме приключили това, което започнахме. А какво става за един обикновен гражданин да тръгне да се бори срещу този монопол? Трудно е. Не само на обикновени, ние също сме обикновени граждани. Ние не сме... Имам предвид, че да, вие сте специалисти, да, като общност, процедурата ни е по-позната. Да, по-ви е позната, отколкото... Процедурата ни е по-позната, но това не трябва да отчаява хората да не си търсят правата. Те трябва да бъдат активни, докато намерят начин, по който да си отстоят правата. Това е... Обществото ни е така устроено, че то помага на активните. Нали, когато си пасивен, когато си затворил в себе си, когато не търсиш начин. Ето, никой не може да ти разбере начин, проблема. Да, когато на никой не казваш какво ти е на тебе, просто си трупаш в тебе нещата и нещата не се оправят от само себе си, те се влушават. Така. Всъщност, в едно ваше интервю преди около година, вие казвате, че държавните органи в страната трудно разпознават потребителския интерес, независимо, че имаме закон за потребителите. Той мисля, че претърпя и някакви промени. Година по-късно на същото мнение ли сте? Така като ви слушам, май да. Ами, това, което мога да кажа, е, че нещата трудно се променят. Примерно, понеже сме на вълна енергетика, в ДКЕВР, което е органа, който регулира този отрасъл от икономиката, няма представителство на сдруженията на потребителите. Значи, какво става? ДКЕВР управлява предприятията в областта на енергетиката. Той се произнася по това дали са нарушени правата на потребителите, но ДКЕВР си говори само с предприятията. Ну, общо взето на монополистите, ВИК и... Да, ДКЕВР след като си говори само с предприятията, значи то чува само аргументите на предприятията. Само аргументите на търговците. Но това не са всички аргументи, които трябва да чуе. Като държавен орган, той трябва да чуе всички аргументи, за да може да прецени. Примерно тези аргументи на предприятията са окей, тези не са окей. Сега, тези общи условия, които съда в момента каза, че 11 клаузи са неравноправни, са одобрени от ДКЕВР. Значи ДКЕВР ги е разгледал, нищо не е видял в тях съмнително. В сегашния момент разбирам, че по същия начин няма така необходимата адекватна реакция и на тези усилия на Сдружението за правна помощ на потребителите, което дори в... Сега, ако те бяха, нали, на място, те щяха да видят това съдебно решение, щяха да го обсъдат, щяха да кажат, нали, да приемат пропуска, който те са направили, когато са ги разглеждали тези неща. И щяха в крайна сметка да натиснат, да чуят потребителски интерес. Той крещи през тези съдебни решения, този потребителски интерес, но няма пак чуваемост за него. Какво трябва да се направи в този случай? Пак на площадите или да излизаме? Не смея да давам, нали, препоръки в това. Това, което ние мислим, че трябва да се прави, се опитваме да го правим с силите и средствата, на които са по възможностите на сдружението. Но... С законовите средства? Да, с законовите. Значи, разбира се, в рамките на системите, които има, но в крайна сметка не може да не се чува, да се слуша само едната страна и системата да бъде балансирана. Винаги, когато се слуша едната страна, винаги балансът е в полза на тази една страна, която се слуша. Трябва и двете страни да се слушат, да се преценява правилно и да се взимат правилните решения. Чисто статистически, ако погледнем сега изминаващата година, можем ли да кажем колко дела сте завели? Отделни дела на потребители, те не са кой знае колко, защото ние не можем, нали, така по индивидуалните казуси да тръгнем действително да задоволяваме обществен интерес. Може би завели сме десетки дела. Няма да сбъркам, ако кажа десетки. Но не индивидуалните дела са важни, защото не през индивидуалните дела се стига до трайната практика. Значи индивидуалните дела, като се влезе примерно 10 дела,
7 или 5 завършват по един начин, другите 5 завършват по друг начин. И накрая пак практика или нещо, което... Тоест търсите по някакъв начин да обобщите проблемите, за да заведете едно голямо дело. С колективни и точно това се постига. Да направят... Значи постига се резултат, който действа за всички. Да. Постига се резултат, който има сила за всички и от тук нататък, както се реши по колективни, така ще бъде за всички. И ще се решава. Така че целта на сдружението не е в индивидуалните дела, а целта на сдружението е да създаде яснота в отношенията между търговци и потребители в сектора. Сега този сектор, той страда от други проблеми, затова решаването и на този проблем е толкова трудно, очевидно. Самия проблем сам по себе си, той не е кой знае колко голям. Нали? Не става въпрос за кой знае колко пари, да кажем, като се има предвид какъв е сектора, но явно другите проблеми на сектора също влияят на решаването на този проблем. Но в крайна сметка това, което целим, е постигане на по-голяма стабилност и яснота в отношенията между потребители и търговци. Добре, благодарим ви за този разговор. Дано да го постигнем на прага на новата година. Сме да си го пожелаем пък да си го пожелаем за 2015. Да, дядо Коледа да ни донесе. Ще пишем писмо. Нещо пожелаваме ви приятно изкаране на празниците. Благодаря. И до година живота и здраве. Ще продължим нашите срещи тук в студиото. Благодаря. Благодарим ви. Ние продължаваме по следващата тема. Бягане с празнично настроение. Така поне определят организаторите коледният крос до Асеновата крепост. Кога ще се състои това второ за общината събитие и с какво ще бъдат провокирани участниците? Ще ни разкажат нашите гости Николай Марангозов, председател на Сдружение Български ултрамаратон и организаторът на събитието Здравка Божалова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добро утро. Всъщност и двамата сте част от Сдружение Български ултрамаратони и двамата организатори на събитието. Второ казахме за подобно събитие. Миналата година около над 70 души се включиха. Тази 100-те и повече. Надяваме се да минем 100-те, да. Да го наложим като традиция вече този крос. Какво ще се случва? Разкажете ни, кога ще бъде това събитие? Как решихте да го организирате? На 20 декември, събота, от 10:30 на централния площад в Асеновград. Имаме подкрепата на общината и се надяваме да го направим традиция всяка година да се случва. Ще има изненади, настроение, коледни шапки. Да, закупили сме лакмуса за децата, които ще участват в едно така малко разстояние от 300 метра, за да може и те да почувстват част от празника. И след като завършат, с лакмуса да се радват. Всъщност това е новото тази година, че ще бъдат включени най-малките, така ли? Да, на тях разчитаме най-много, да изведат децата, поне да видят за какво става въпрос. Днескашно време виждате, всички са пред компютрите, Фейсбука. И точно за това се опитваме да наложим тази традиция, да бъдат пак на улицата. Те къде ще да бягат играят. Най-малките? По центъра. На центъра. На центъра, да. А вече и по-големите, от Асеновград до Асеновата крепост и обратно. Къде точно се тръгва? Пред хотел Асеновец, пред общината. Там ще бъде даден старта. Паралелно с това има и други събития, но ще изчакат да започне, нали, кроса. Има ли състезателен характер това събитие? Не, не. Чисто и просто е направено за удоволствие да отпразнуваме празника. Насякъде по света се прави, верно, сега при нас е доста по-бедно като, нали, състезание, но въпреки всичко като мероприятие, не като състезание. Но важното е настроението. На 20 казахте, на 20, да. На 20, да, точно. Всеки може да се включи, предполагам, или все пак трябва да бъдат хора състезатели сега да бягаш до Асеново? Не, не. Може всеки да се включи и дори да измени разстоянието с ходене, няма никакво значение. Важното е да бъде част от мероприятието. От да, точно. Да. Няма възрастови ограничения? Не. По принцип,
когато ходим в чужбина по различни такива мероприятия и състезания. Има 70 годишни възрастни хора, които участват, примерно, тъй като сме нали, състезатели, на 130 км да бяга 70 годишен човек. Така че за някакви 5 км не виждам някаква разлика. Да ни минут. 5 км, ама си е нагоре. Точно, да. После има и надолу, да, наистина. Да. Почивката ще е надолу, така ли? Да, определено. Моята колежка каза, че най-много до ресторанта, който е, да не споменаваме имена в дясната. Мога да бягам до там, да. После мога да ходя. После ходя. Аз мисля, че можеш да бягаш и повече. Ами ако се напъда, може би имам. Държим да се знае, че не е задължително да се избяга разстоянието, да. Наистина. Тъй като много хора идват и казват, аз не мога да издържа 2 км, какво остава за 5. Важно е да застанат на старта. И оттам нататък вече всичко си идва. И когато си с някой, с когото ти е приятно по време на самото разстояние и водиш някакъв диалог, то времето минава, не го усещаш. Така че отиваш, се връщаш и това е. Е, много е приятно. Който ходи, особено в Асеновград, си има любители, хора, които си ходят всеки ден до Асеновата и това си е така време лично тяхно за спорт и за движение. Очаквате ли гости от други градове? Ще има ли? От Пловдив заявиха участие така наши приятели, познати, които ще доведат още хора. От София не знам къде ще се пресидат. От София всичко ще видим, когато се станат на старта. Да, на приказки е лесно да се каже. Понеже ние организираме много други мероприятия и много хора нали, заявяват своето участие. В един момент не застават на старта и така, че тук то ни дойдат да ги видим, много трудно да кажем. Но има и момчета, които идват от Руси. Въпреки всичко, докато ни ги видим. Миналата година, каква равносметка си направихте? Повече мъже, повече жени се включиха, децата? Децата бяха, мисля, че повече, което мен ме учудва. Жените имат повече желание да направят нещо със себе си и са по-активни. Но мъжете са си също... Много по-малко активни, да бъдем честни. Сега няма какво да се лъжим. Виждам и с по принципи ми група, която в Асеновград за бягания. Виждаме, че жените наистина са доста по-активни, отколкото мъжете. Макар че ако вземем в цяла България нали, общо състезатели, наистина мъжете са повече, но жената повече обръща внимание. Мъже, знаете, за какво. Да, определено. Може би мъжете са повече по състезанията, докато жените са по-склонни да се включат в нещо по-масово, без състезателен характер и така. Имаше и след миналата година на коледния крос на хора, които наистина грешно разбраха посланието на самото нали, мероприятие и започнаха да състезават, които просто е излишно, няма смисъл. Как мина, така като се обърнете назад, 2014-та за Сдружение Български ултрамаратони, можем ли да кажем, че беше успешно за вас? Изключително някакви успешно. Някакви по-интересни събития, състезания? Да, мечки имаше, вълци. Да, по време на... На ултрамаратона, ли? Да, по време на ултрамаратона, на 14 км изкочи мечка пред състезателите, бяха много вдъхновени. След това... Да тръгнат напред, да бързо или да се върнат. Да, това беше дигна им адреналина на Макс. След това имаше състезател от Уругвай, имахме, който вече на 70-ти километър имаше вълци, които нали, изкочиха. И това са случки, които няма как да ги забравиш. 14-ти километър? Това е малко доста, над Луковица. Да, доста близо до точно. Да. И да слезем толкова близо мечката. Интересно, беше... да, за мечката някакси мога да го разбера, но по принцип аз лично знам и от хора, които така познават животните доста по-добре от мен, че вълка е животно, което доста трудно би се показало пред човек най-вече. Точно така. Те са доста потайни, се крият много. И ние сме учудени. Но го свързваме, че на 70-ти километър състезателът, след като е уморен,
и кучета да са били, той ги видял като вълци. Разбирате ли? Но каза ми, че са вълци, нали? Защото човека беше много вдъхновен, сега цяло Уругвай разправя там, как видял вълци. И сега и ние споделяме неговата, нали, неговите виждания. Но специално от организационна гледна точка на състезанието Персенко утра, наистина, може да кажа, че е една много успешна година. И ти първо ще започне. Той се разраства всяка година. Хората си го чакат просто в България. Да, това ще събирате ли все повече съмишленици? Втори път вече правите този ултрамаратон. Нещо, което пък е първо за страната. Няма такова. Да, друго мероприятие специално с такава трудност наистина няма. И с такова състезание имахме състезатели от 7 държави. Щом чак от щатите от Уругвай дойдоха, американецът беше много интересен, изключителен човек. Те бяха двама, но ще си позволя да разкажа за него. От старта до първи пункт, който е на връх Баба, обикновено състезателите отиват за 2-3 часа. Американска състезател го нямаше 8 часа. И той беше 120 кг човек и си мисли, че бяга в Аризона, защото той беше от Аризона. И вече вдигаме офроуда, нали, с джиповите да тръгваме да го търсят и той идва, човека. И питаме го, първо състезателите казаха, че са го видяли на 7-я километър разтворил пувчите и сяда и хапа човека. Защото има още 7 км до другия пункт. След това идва, първата работа каза, че иска стол да седне и каза, ние кога ще бягаме? Той си мисли, че в Аризона наравно ще бяга, тук е само на горнище, докато стигне до връх Персенко. Каза, аз съм до тук, повече не искам да участвам и на 17 км спря. Това беше една интересна случка, дали, с него. Но хората все повече го научават и от цял свят наистина идват хора и се радват на самата организация, която е на състезание. Наистина трудно да организираш едно такова състезание, но въпреки всичко, щом има от други държави. Значи... Въпросът е обаче дали младите хора стават все по-активни в едни такива мероприятия и защо обръща внимание на движението и на спорта, защото подобни инициативи имат идеята именно това да направят, да изкарат младите хора и защо хората навън, да се движат, да са сред природата. Да, точно. Какви са впечатленията ви в тази посока? Предполагам, че има хора, които доста години така традиционно се тичат, спортуват, но млади хора включват ли се по-често, в сравнение с преди 5-10 години? Много. Вече има много млади хора, но тъй като не може да пуснем непълнолетни, нали, по трасето, опасно е вечер. Да, нека да кажем, че се бяга всъщност през нощта се тръгва. Да, 12 вечерта се тръгва района, наистина има мечки, нищо, аз съм имал среща с нея, знам за какво става въпрос. И няма как да пуснем, нали, непълнолетни лица, докато другите, които са малко така в по-тинейджерска възраст, не може да тръгне да натовари за 130 км. Това са състезания за точно определена възрастова група. За по-младите не е това състезание. Хубавото е, че започват да искат да се включват като доброволци. Тъй като на всеки 10 км има подкрепителни пунктове с доброволци, те участват там и виждат какво е, нали, настроението и все повече искат да тръгнат и да пробягат разстоянието. Но трябва да пораснат. Натоварването е много голямо. И това е хубаво, нали, че има и доброволци, и състезатели. И ни други стават приятели и все повече. По този начин се заребяват. В групите, които ще ноем в България, има вече над 3000 човека, които са спортисти, се занимават точно с този вид спорт. Когато започнахте да организирате това събитие, тогава ли ги открихте или знаехте, че има толкова хора, които се занимават с ултрамаратон? Защото всъщност, когато ни гостувахте за първи път, беше точно преди началото на първият ултрамаратон, да, преди 2 години, ние тогава си говорихме за тази спортна дисциплина. Тя не беше толкова позната в страната.
Постепенно ги открихме. Постепенно ги открихте. Да, постепенно и всичко е чрез социалните мрежи. Иначе няма как да знаем, нали, един за друг в страната. А подозирахте ли, че има толкова не, хора, които са... Не, не, не. Даже има страшни образи. Просто по време на бягането, например, пак малко се върна към самото състезание. Това е пак състезател, който открихме за цялото трасе от 130 км. Той изпуши 5 кутии цигари. Бегач да изпуши 5 кутии цигари, наистина адвокат от Пловдив, което направо не можехме да повярваме. Да, и пробяга дистанцията, макар че имаше ситуация, която получи, падна му кръвната захар, припадна по време на трасето, заспафени канавки, невероятни състезатели има, но ето има и хора, които искат да усетят тръпката и въпреки че е страстен пушач, завърши състезанието. Няма как да знаем за тези хора. Ето, доста добро време го завърши. Да. Така че има ли човек желание, може и децека с бутилката да мине, ще пак го изминаваш. Има доста време до следващото издание. Мислите ли от сега за него? Нещо опитвате ли се да подготвите, да смяна на концепцията? Да. Маршрута ще се запази? Маршрута ще се запази с цел, понеже състезателите искат непрекъснато да подобряват своето време и трябва да го запазим поне няколко години. Има и нов маршрут, който разработваме в момента, но по принцип, след като свърши примерно състезанието 2014, веднага започваме работа за 2015. Не може да го оставим. Първо гледаме кои са грешките и след това добавяме нови елементи за по-интересно на самите състезатели. Като от една страна като трасе, от друга страна като обслужване по време на самото състезание. Здравка, нещо от история, че искате да кажете? Слушам, аз съм по-отскоро в организацията, но много интересно. Най-интересното е, че много, които стават доброволци, после искат на следващата година да участват като състезатели. Ти всъщност влезе в организацията като доброволец, така ли? Не, аз миналата година участвах на малкото трасе, което беше 20 км. Впоследствие се опознах малко и той ме покани в организацията. Да, а смяташ ли да се включи сега в 130 километровото до година? 130 мисля, че не. По принцип нямам право и имам малко страх да тръгна по тъмното. Ако намеря компания, бих тръгнала. На други състезания обаче, не на нашето. Тук просто не можем. Като организатори не може да участваме в състезанието, защото състезателите имат непрекъснато нужда от нас. Те ни звънят постоянно. Има хора, които се губят планината. И специално аз като човек, който разработил трасето, на всеки един километър сме се губили по няколко пъти, за да знаем евентуално къде може самия състезател да се сгуби. И дори вечерта аз имам представа къде може да бъде този човек. И ако също аз или примерно някои от организаторите се състезават, няма кой да им помага. Не може. Трябва да сме непрекъснато на линия. А да управляваш, примерно, 200 човека по, по едно трасе от 130 км си тръпка. Трябва да ги върнеш живи. Трябва да така е. Да, живи и здрави. Добре, нека още веднъж само да кажем за предстоящото събитие на 20 декември на центъра на Асеновград. От колко часа, забравихме да кажем? 10:30. Тръгва коледния крос, който иска шапки да заповяда. И много настроение. Шапки и настроение, да. Така, както казахме, бягане с настроение. Да, това обещавате. Да, пожелаваме ви успех да се получи страхотен крос и успех на цялата организация. Да е хубав празник. Да. Благодаря. Благодарим ви и хубави празници ви пожелаваме. Благодаря. Останете само секундичка с нас, за да кажем няколко културни акцента. Продължаваме с една книга, която наскоро излезе, на Лорета Наполеони. Тя се казва «Ислямска държава и преначертаването на Близкия изток». Чудесна изходна точка за онези, които се стремят към по-задълбочено разбиране на историята и сложната социална среда, на фона на която възниква ислямска държава. Наполеони обяснява как тази разновидност на ислямизма не възниква в вакуум, а
почти неизбежно и отчасти преднамерено от условията и обстоятелствата, които са създадени от намесата на Запада в Близкия изток през последното столетие. От зараждането си в края на 90-те години на 20 век, като джихадистски блян на терориста Абу Мусад Ал-Заркауи, Ислямска държава е известна с различни имена, като ИДИЛ, ИДИС и Ал-Кайда в Ирак, се е разраснала до огромно предприятие, предначертаващо националните граници в Близкия изток и властващо на територия по-голяма от Обединеното кралство, което е подчинило съществуването си на злокобното тълкование на закона на ширията. В най-новата си книга, световно известната и призната експертка по въпросите на тероризма, Лорета Наполеони, ни отвежда отвъд заглавията на вестниците. Тя ни показва, че макар западните медии да представят Ислямска държава като най-обикновена банда престъпници във временен подем, организацията работи по изграждането на нов модел на държавност. Сега малко кино. Главната героиня на едноименният филм е Мари Кроер, съпруга на известния датски художник Педер Северин Кроер. В апогея на техният брак психическото му здраве се влошава, а на мястото на мечтата им да споделят общо битие на артисти се настаняват разочарованието и тъгата. Всъщност главната героиня Мария е разкъсвана между ролите си на съпруга, майка и художник и същевременно фрустрирана от невъзможността да изрази себе си чрез изкуството, а мъката да гледа потъването на любимия мъж в лудостта е наистина непоносима. За да възвърне спокойствие и сила, тя заминава с дъщеря си на почивка, където се влюбва в шведския композитор Хуго Алвен. Мари смело напуска съпруга си, за да се посвети на новата си любов, неподозираща за разтърсващите избори, които й предстоят. Тази лента е от кинофестивала Северно сияние. Филмът има награда Бодил за най-добър актьор в поддържаща роля. Този акцент приключва днешното издание на Утро с DCTV. Пожелаваме ви един приятен и успешен ден. Хубав ден!